Ей! Искате ли да им направя някоя снимка? О, разбира се. Кои са вашите? Нашият голден. Протовчат на голдените, да. Корено го за голден. На колко е малък ли? 13 месеца и един ден. Охо! Как се казва? Рекс. Рекси! Рекс! Стой, стой, стой! Браво! Някъде, където могат да се видят свободно снимките. Да, има една страничка в Инстаграм, Опашковци се нарича. Опашковци, да. В Инстаграм и в TikTok вече почна да ги качвам. Ето тук има някакви снимки. О, да, много хубави са. Да. Е!